Здравейте! Ето тук съм почти разглобил, за да не си губиме времето, един принтер HP, който е по-старите модели на стилено струене, и да ви покажа къде има повече златни покрития. С две думи, говорим за разглабяне на техника за скрап, цветни метали. Ето го. Тук цялата борба за разглабяне беше заради тази част, който е двигателя, който движи матрицата, която е четяща. Тук знаем, че тук имаме тази платка, която е LED матрицата, която съответно на платката има светодиод и фотодиод, който приема отражението от светлината, но това е друга тема, когато започваме да изучаваме как работи един диод, светодиод, един фотодиод и тем подобно. Така, продължаваме натам. И караме по увеличаване на златото на местата, отделните места. Това е дисплея. Тук има доста такива хубави малки чипчета, които могат да се отделят и да се обработват за злато. Така, тук искам да ви кажа, че златото, което е върху пиновете, както е тук и върху този кабел, това са местата и елементите, от които най-лесно може да се отдели златото, защото златото е видимо и може по по-лесен начин да се отдели. Докато тук в чиповете вече трябва малко повече обработка да се направи, за да се извади златото. По същия начин е и платката. Ето ги буксите, които има злато. Тук отделно може да се извадят тези неща за мед. В същото време пиновете на интернет буксите, те също са позлатени. Пак говорим за клас, където лесно могат да се, по лесен начин може да се извади златото. Така. И другото място, в което е съсредоточено повече злато, това е главата, принтиращата глава. Това съответно е отзад контактната платка, която е направена така, за да могат да се вади и да се сменят пълнителите. По този начин се вадят пълнителите. Да, казахме, че тук може наистина да ги отрежеме, да ги разглобим. Те падат сами, защото са подвижни и лесно се събират на едно място и се обработват по по-лесен начин. Така. Ето, дори в един пълнител, дали ще е син, червен, жълт, основните цветове, в пълнителите тези контакти също са позлатени. Пак разглабя се, отделят се на едно място заедно с другите пинове и се чака обработка. Това е другия. И другото интересно, тук вече това е главата, няма да говорим подробно. Ето ги, тези пинове също са позлатени. И по-интересното тук е, ето,
платката, която контактува с другата платка, пак има по злата. И съответно от вътрешната страна всеки един контакт, всяка една връзка е позлатена. Така, продължаваме натам. Сега какво по-ценно и интересно може да си набавиме за хора, които обичат се занимават с електроника, пък напред в нашите уроци, когато започнем изучаване на елементи и по-подробно електроника, тогава вече може всеки един да си каже, това е много хубаво двигателче, което е с брояч отзад. Ето имаме тук един фотодиод, един светодиод и съответно брои тъмно и светло, когато се върти това двигателче. По този начин се прави програма, да кажем, за изтеглянето на всяко едно движение, което е по принтера, което трябва да го направи. То се брои, измерва се, по програма се брои след това колко пъти трябва да завърти двигател. Така, това са подробности. Друго интересно, ценно, което може да се намери в един принтер, да кажем, са такива малки двигателчета. Това двигателче, например, е 5 волта. Интересното е, че е двускоростно. Значи зависи от температурата, която трябва да има на съответното място. Може да се регулира и скоростта на отдуване. И доста такива други платчици, които са с явно златно покритие. Тази. Тук имаме едно микроключе с светодиод. Пак може да се използва. Това са такива въздушни сензори или, пак казано, фотодиод, светодиод, и когато мине нещо пред него, то съответно подава импулс. И това също пак може да се използва и за скрап, защото знаем, всеки един светодиод има златна нишка, която прави връзката вътре в елемента. Така, и тук още по-интересна платчица. Представя дали ще се види хубаво, но тази малка матрица светодиодна, плюс този светодиод, който много ясно се вижда неговото покритие. Тук наистина трябва да се погледне с лупа, която лупа откриваме пак в този принтер, който да се увеличи светлинния поток, съответно се използва такава лупа, която свети, да кажем, ако поставим този диод на свети, светлината ще се увеличи многократно. И пак въздушен сенсор. Ето тук как е използван по друг начин този въздушен сенсор, да се направи един механичен безконтактен електроключ. И така. Това е горе-долу от принтера. Другото, което може да намерите в този принтер, то дори е отделено като модул, може да се извади и да се ползва. Ето вход 220 волта и захранването основното към принтера, което е 32 волта и плюс-минус 12 волта. Това нещо може да си го ползвате като отделна част, да се ползвате 12 волта, 32 волта за някакви ваши експерименти. И съответно тук продължавам с разглавянето. Има доста такива двигателчета все още, които ако се отдават за скрап, те отиват в клас мотор, двигател, трансформатор. Има такъв клас, които се отделно се събират. Съответно много лентови кабели, които при обработка ще видим какво точно има. Надявам се да има поне малко сребро в тях,
особено тези, които са бели. Жълтите, които показахме преди малко, те със сигурност имат златно покритие. И това е като цяло. Благодаря ви. Дано съм бил полезен. Ето тук още един по-голям двигател, който върти главата, принтиращата глава. И до скоро. Чао за сега.